Здравейте, благодаря. Този петък отбелязваме Световния ден на водата. Всички знаем колко е важно да се пие вода, но нещата са малко по-сложни, когато говорим за новородените. Затова днес ще посветим минутите за здраве на темата как правилно да хидратираме и да захраним бебетата. Мои гости са педиатрът доктор Боряна Георгиева и специалистът по кърмене Христина Янева-Хедра. Здравейте. Здравейте, дами. Как? Здравейте. Добро утро. Добре, да започнем с хидратацията, доктор Георгиева. От кой момент нататък можем да даваме вода на новородените? Всъщност актуалните научни препоръки казват, че до момента на захранването, до момента на предлагането на твърди храни, кармата или адаптираното мляко, ексклузивното кърмене се насърчава, разбира се, са абсолютно достатъчни да задоволят нуждите от течности на новороденото. Така че най-доброто, което можете да направите за вашето бебе, е всъщност да го кърмите на поискване, колкото често се налага, или да, ако се храни на формула по една или друга причина, която да е приготвена формулата, разбира се, точно по указание на производител, колко суха маса към колко вода, да се предлага формула. Това осигурява необходимите течности, тъй като кърмата е изключително богата на вода. Тя е реално над 80% от състава и е вода. Добре, Христина, колко вода да даваме по време на захранването и как точно да я въвеждаме тази вода? Най-лесният начин е просто да предлагате вода, когато предлагате и твърдите храни, за да може детето, точно както и ние го правим, децата, когато хапнат няколко хапки, ако започнат да се въртят, можете в този момент да им предложите нещо за пиене, за да продължат храненето. Не е нужно да се притесняваме за количеството вода, което изпиват, защото ако децата продължават особено да се кърмят на поискване или си пият адекватните количества формула, те си получават течностите и още доста време може да не поемат големи количества вода. Въпросът е да се изгради навик за предлагане и детето да започне да се учи да пие вода. Добре, има ли случаи, доктор Георгиева, в които трябва да се увеличи приема на вода? Това трябва да го знаят родителите, смятам. Има и това са както някои физиологични, така и някои патологични състояния, като най-честия сблъсък на родителите е болестното състояние на детето. Когато детето е с продължителна висока температура или когато губи течности, т.е. има повръщане или диария. Тогава нуждата от течности е по-голяма, именно за да компенсира по-голямата загуба на течности. Тогава също е добре да се водим по детето, да му предлагаме. Не бива да се насилва в никакъв случай дете, което отказва да се храни, да се насилва да му се дава храна, но пък винаги до него по глътка 2 вода или мляко или друга предпочитана от детето течност винаги би била от полза. Може би не е и добре да насилваме детето и на сила да пие вода. Разбира се. Няма нужда. Какви рискове крие прекомерната хидратация? Рядко се случва. Прекалим създаването. Да, всъщност това рядко се случва, тъй като човек има една много финна регулация на водно-солевата обмяна в организма и организма ни доста добре сензира какво е нивото на течности. Така че наистина прекаляването с вода идва в много специфични ситуации и рисковете са сериозни, но слава богу, така инцидентите се случват относително рядко. В по-голям риск са поставени кърмачетата, защото техните бъбреци не могат да поемат чак такъв обем течности, какъвто един възрастен може да толерира, да филтрира, да обработи и да отдели. Така че при кърмачетата, особено когато те не могат да спрат подаването на вода, т.е. ако един възрастен е твърде настоятелен, макар и казуистично са описвани случаи на така наречената водна интоксикация. Това е едно доста рядко, но доста опасно състояние, тъй като, както казах, в организма е важен баланса между вода и соли и електролити. Така че ако предлагаме само вода, в един момент натрия, един изключително важен за тялото ни ион, бива изместен и може да настъпи проблем, може да настъпят неврологични усложнения. Но трябва много да се престараем. Да, определено. Сега неизбежният въпрос, все пак каква вода трябва да даваме? Дали да е чешмяна, дали да е минерална, дали да е изворна? Тук много различни предпочитания. Действително, основно опират нещата до предпочитания. Водата трябва да бъде ниско минерализирана. Това е важното. И при децата под 6-месечна възраст е по-добре да бъде преварявана с оглед избягването на инфекции. Най-общо да кажем, че изворната вода при малките деца е по-добрият избор, отколкото минералната. Да, съвсем определено. Точно поради тези причини, които вече обсъдихме, че се нарушава водно-солевия баланс в организма или може да се натрупат вещества. Някои от водите са богати, примерно на флуор доста и така. Добре, Христина, нека да поговорим за захранването. Кога е най-добре да започне и как да дефинираме ранно и късно захранване?
Най-добрият момент да започне захранването е когато детето показва повечето от признаците за готовност. Тоест, то трябва да може да седи добре с опора. Няма да може съвсем само да седи, но когато има опора, да може да задържа добре положението на тялото си, да е изчезнал рефлекса за избутване с езиче, да може да поднася добре неща да хване и да поднася към устата си. При повечето деца това се случва между 5 и 6 месец. Така че това е препоръчваната възраст за захранване, като за ранно захранване говорим, то може да настъпи най-рано 120 дни след термина на бебето, т.е. на 4 навършени в началото на 5-я месец. Тогава се изравнява ползата и риска от предлагането на твърди храни, но такова ранно захранване е подходящо за малък брой от децата, които имат специфични особености. Например, недоносените бебета обикновено се захранват на 4 месеца коригирана възраст, защото има дефицити, които трябва да се преодолеят. Късно би било, ако се захранва доста след 6-я месец, което също води до определени рискове, тъй като децата работят, мозъка на децата в определени моменти работи над определени умения. И ако ние изпуснем този момент и детето вече работи над това да се изправя, да се разхожда и чак тогава започнем да му предлагаме храни, ще е много трудно да му задържим вниманието към тях. Ако може да допълня също така, основен риск е желязодефицитната анемия, тъй като кърмачето все пак разчита на запасите, които са натрупани още по време на бременността на майката и те достигат общо взето до към 4-6 месец, ако майката не е била анемична. То говорим за рискове от късно. Да. Така че не случайно съветваме именно този времеви интервал да е идеалния за започване на захранване, защото и предлагаме храни, които са богати на желязо, за да може кърмачето да започне да изгражда собствените си запаси. Ако говорим за рискове при ранното, понеже там не казахме, може би задавяне? Задавяне, ако детето не е готово все още, изплюване на храната, липса на интерес, малко повече насилване от страна на родителя. С кои храни е добре да започне захранването? Сега някои родители вярват, че ако започнат захранването на детето с каши, то ще стане дебело, затова акцентират върху зеленчуците. Има ли нещо вярно в това? Реално, когато детето е на възраст, на която вече организма му може да обработва всички храни, които му се предлагат, няма толкова голямо значение с какво ще започнем, но като цяло обикновено се започва с храни, които са типични за дадената страна, а не да започнем с авокадо и така нататък. Не че е някакъв проблем, но все пак е по-добре детето да свикне да яде храните. Не давайте суши на бебетата на 6 месеца. Така че нека да започне да се храни с храните, които ще яде най-често и след това в живота. Добре, доктор Гирова, с кои храни трябва да се внимава? Сега, аз бих искала да обърна внимание, че процеса на захранване не е толкова сложен, не е толкова стриктен, както повечето хора си представят. Имаме възможност за доста вариации, точно особено спрямо културните особености на населението. Затова няма едини препоръки в научната среда, точно кое след кое да се вкарва. Има някои общи препоръки, като например да не се започва с плодове или други сладки храни, защото така тенденциозно повечето деца си изграждат един вкус към сладките храни, който после много трудно бива заменен от някои по-кисели, по-солени храни. Така че зеленчуци, каши... отделя серотонин. И на бебето им. Така че зеленчуците, кашите, като повечето препоръки са за зеленчуци, но дали ще започнете точно с зеленчук, дали ще започнете с каша, това е така сравнително индивидуален избор. Добре, трябва ли напълно да се замества кърменето или млякото, когато започне захранването? На мен за това много ми харесва английският термин, който означава практически допълваща храна. Тоест не ни е за цел да заместваме напълно кърменията, а да ги допълваме. И заради това е важно да се преценява кога се предлага твърда храна спрямо момента на кърмене и да не се стремим непременно детето да започне да изяжда определен грамаж. Но и предполагам да редуцираме все пак в течение на времето. С течение на времето детето по съвсем естествен път започва да яде повече от храните. Само няма да иска. Освен това бих искала да допълня, че млечният протеин е основен източник, млякото е основен източник на протеин за първата година на детето. Така че за времето, в което все още детето приема, запознава с новите храни и приема предимно зеленчуци или каши, добре е да има някакво мляко на всяко хранене като източник на протеин.
Ако вече детето се храни и с месо и изяждат толкова количество от смесеното местно-зеленчуково пюре или съответно парчета храна, че то да замени като грамаж млечното хранене и самото дете няма нужда след това само не си иска да се кърми или да пие мляко, тогава е абсолютно окей да се замести. Да обсъдим колко вида захранване има, защото знам, че и тук има различни теории. Да, в момента има два основни типа. Единият е класическото захранване с пюрета, с каши, което всички познаваме. Другото е, за него се говори в последните 15 на години, това е така нареченото захранване водено от бебето, при което на децата още от самото начало се предлагат големи парчета, които те могат да хванат, да поднесат към устата си и сами да се учат да дъвчат, да преглъщат и да манипулират храната. И двете захранвания си имат своите предимства, имат си своите недостатъци и своите ограничения. В крайна сметка обаче, едно много интересно проучване, което излезе в последните няколко месеца, показва, че към 8-я месец на детето, реално огромната част от родителите, близо 90% от родителите, са на някакъв смесен модел между двете. Да. Така че както и да започнем, в един момент всички стигаме, това, че предлагаме и намачкани храни и храни, които са на парче. Понеже споменахме пюретата, кои пюрета са по-добри? Да си ги купуват от магазина или да си ги правят сами вкъщи? Това е вече въпрос и на предпочитание, въпрос и на култура на храненето в самия дом и на това доколко комфортно се чувства човек да приготвя храната. Така, точно така. Да, за тях ще е по-удобно да предлагат храните, които са в бурканчета, но има голяма разлика в вкуса най-малкото между храната, която е приготвена вкъщи и тази, която е от бурканче. Така че каквото... Добре приготвената храна. Добре приготвената храна вкъщи определено. Аз също съм на мнение, че е така доста личен избор. Трябва да имаме предвид, че детските храни все пак трябва да отговарят на доста сериозни изисквания, по-сериозни отколкото за другите храни. Така че ако някой е решил да използва пюрета, това е абсолютно безопасно. Ако някой има достъп до свежа продукция, има градина, чудесно, още по-добре свежата храна е най-хубавото. Сега има едно залитане последно време по биопродуктите. Така е, но не всеки може да си ги позволи, не винаги са налични. Да. Заради това, в крайна сметка, децата живеят в същия свят, в който живеем ние. Каквото можем, ще им спестим. В крайна сметка не е задължително да им даваме. Но не е нужно човек да се чувства виновен, че не може да купува биомесо и биопродукти непрекъснато и винаги. Въпросът е колкото може по-свежи продукти. След свежите продукти идват замразените, тъй като те обикновено са събрани в момент, в който храната е в най-доброто си, т.е. току-що набрано и замразено. И така, че това е... А какво ви е мнението за някои такива бабешки рецепти, да кажем, от едно време? Попара с вино или биберон намазан с мед и разни такива... Не, това е напълно отречено от съвременната наука. Попара с вино особено. Всички знаем, че алкохола има изключително негативен ефект върху мозъка, особено при един изграждащ се мозък. Няма безопасно количество алкохол за детето. А меда, искам да обърна внимание на нещо, което доста хора вероятно не знаят. Меда не се дава на деца до 2-годишна възраст. Аз знам, че той много късно се въвежда като... Да. И повечето хора смятат, че това е заради алергените, поради риск от алергия. Но всъщност не е така. Точно така. Пчелите, събирайки пчелния прашец, за съжаление могат да съберат и вдигнати от почвата спори на ботулиновия бактерии, които могат да попаднат в меда, тъй като това е необработен продукт. И детската храносмилателна система все още няма толкова добре изградени защитни механизми да се предпази, ако попаднат в храносмилателния тракт бактерии. Така че тогава риска от кармачески ботулизъм е много голям. Ботулизма, слава на Богу, нали, в днешно време е доста рядка инфекция. Но пък е много тежка, когато се случи. Доста тежка и всъщност доста повече случаи в индустриализираните общества има на кармачески ботулизъм, отколкото на раневи ботулизъм. Благодаря ви за този разговор. Сигурен съм, че сме дали доста храна за размисъл на родителите на малки деца. Вие стресиращ за родителите период от живота им, когато се чудят и правят едни сложни изчисления и слушат съвети от тук и съвети от там, така че съм сигурна, че сте били много полезни на всички, чиито деца са в този период от живота си. Деси, при тебе този период отдавна е минал, на мен ми предстои, така че вече се чувствам с една идея по-готов. Ние след малко с Деси си слагаме каските, защото предстои една среща с двама приятели, рокери по душа, които предприемат едно пътуване в
в Индия на мотор. Те са пропътували повече от 6000 км за 22 дни. На фона на 326 милиона превозни средства в Индия. Те са с двигатели с вътрешно горене. А колко още крави и други превозни средства са срещнали, ще видим веднага след рекламите.